Гръцкият премиер Алексис Ципрас и македонският му колега Зоран Заев влязоха на разговори на четири очи във видимо добро настроение. След срещата стана ясно, че вече са постигнали и конкретно решение. На днешният состанок с премиерът на Република Гърция. Днес с Алексис Ципрас разгледахме всички възможни опции за креативни решения, които Македония представи в последната фаза на преговорите. Спряхме се на една от тях. Предстоят консултации в двете страни с съответните политически фактори. От днес приятелството между Република Македония и Република Гърция е още по-силно. Ние разрешаваме спор, за да направим още по-големи достоинството и идентичността на гражданите на двете страни. От днес приятелството между Република Македония и Република Гърция е още по-силно. Решаваме спор, за да го засилиме, заякнеме достоинството и идентитетът на граѓаните во двете земји. Гърция и Македония постигнахме напредък в продължаващите преговори по отношение на името, но още не сме в позиция да говорим за споразумение. Покрихме голяма част от разстоянието, но все още има път за изминаване. Разглеждаме обстойно всички подробности, но все още не сме в състояние да говорим за споразумение. И двамата бихме искали да видим резултата от срещата на върха на Европейския съюз в края на юни. Заев не уточни кое е конкретното име. Той се надява споразумението да бъде постигнато преди срещата на върха на Европейския съюз през юни. По-рано Скопие предложи на Атина четири варианта за име – Република Северна Македония, Република Горна Македония, Република Вардарска Македония и Република Македония Скопие. Ципрас вече обяви, че Гърция е склонна да приеме някоя от тях.